Че успоредно с продължаващата вече 6-то денонощия битка с огнената стихия, аз обещах, че МВР ще се погрижи за пострадалите хора. Точно по тази причина днес поетапно започва доставката на 15 контейнера, които са абсолютно пригодни за живеене. По-голямата част от тях, 14, са точно като този зад мен, с две стаи, с санитарни възли. Искам да е ясно, че няма как по-рано да се поставят контейнери на място, което все още не е обезпечено. Представете си, ако изпаднахме в ситуация да докараме контейнери, да настаним хора, но ситуацията не е овладена и в един момент да се налага да ги евакуираме оттам. Това са контейнери, които още веднъж повтарям са пригодни за живеене. Тези, за които стана въпрос и в предните дни от центровете за бежанци, те са трайно закрепени. Въпросните контейнери са трайно закрепени, отделно от което те нямат санитарен възел. Така че това са контейнерите, за които хората би следвало да бъдат благодарни. Аз уверявам, че още в днешния ден, до края на деня, тук на територията на село Воден, може и на Крайново, както се прецени, първо започваме от най-нуждаещите се, ще бъдат поставени първите контейнери и до края на деня се надявам, че ще имат ток, комуникация, абсолютно всичко. Как ще ги разпределите, казахте, за най-нуждаещите? Да, разпределите. Значи разпределението, както стана ясно, няма да чакаме някаква заявка, от който и да било. Реално в предните дни ние също направихме и нашите проверки, отделно което и областния управител, с който движим процедурата по абсолютно цялата логистика за пристигането на тези контейнери. Успоредно и кмета днес е тук при нас и реално по списък, който и ние сме подготвили, хора, които идваха и лично ми казваха на мен какво им е изгоряло, лични документи, нотариални актове, абсолютно всичко, вече се прави преценката, но ще има за всички. А откъде идвате? Що не са? Контейнерите, това са контейнери на Главна дирекция пожарна безопасност. Те в момента имаме такива на различни точки в цялата страна. Реално в днешния ден те пристигат от всякъде. Но за да пристигнат тук, първоначално ние следваше да подготвим абсолютно всичко, чисто логистично. Трябва да се огледат дворовете, което вече се направи. Тук са и хора от горските стопанства, които ще ни помогнат и с техниката за заравняване. Трябва да се намериха се вече и основите, на които ще се поставят тези контейнери. Уредено е всичко с ВИК и с енергото, така че има период от време, в който реално трябва логистично всичко да се подготви и тогава да пристигат контейнерите. А не да ги докараме тук, да ги струпаме на центъра и да седим и да ги гледаме като овал камък. Политизирали се темата? Абсолютно. Абсолютно. Според мен се политизира темата за пореден път. За съжаление, на гърба на пострадалите хора и на всички, които са на терен, дори и към момента. Успоредно с това, което днес правим приоритетно, а именно вече да настаняваме хората, които са пострадали, благодарихме официално и изпращаме колегите от Турция, които, както и премиера каза, те бяха едни от първите, които буквално след няколко часа бяха на границата в готовност да ни помогнат. Хората са тук 4-то денонощие. Благодарихме и реално днес ги изпращаме. Не съм аз човека. Той ресурса е свързан с това колко е сериозно това бедствие, тази огнена стихия, в която ние изпаднахме. Казах го няколко пъти. Стари пожарникари казват, че такова чудо не са виждали. Толкова силен вятър, който сменя посоката непрекъснато, с изключително високи температури. Ето и вчерашния ден, реално на някои от местата вече огъня беше потушен. Но вчера беше изключително горещо тук, някои от вас бяха тук и усетиха, беше много горещо, имаше и вятър. За съжаление, на някои места пак тлеещи огнища се възпламениха. Днес има няколко направления, които следва да овладеем и считам, че в момента ситуацията е спокойна, всичките села са обезопасени, няма абсолютно никакви притеснения за хората, няма пострадали, повтарям го за пореден път. Работим по няколко направления с абсолютно всичката техника и хора, която е тук на терен. Надявам се, че дори да са високи температурите, поне да няма вятъра, който най-много ни затруднява. Всеки момент очакваме да започнат да работят и двата самолета на колегите от Испания, които вчера късно вечерта, около 7:30, кацнаха на летище Пловдив. Аз вече съм оптимист, че днес ще се справим нацяло с тази огнена стихия, която, пак казвам, пожарникарите обясняват, че не са виждали такова нещо. Доброволци успяват ли също да се включат в...
Точно така. Има доброволци. Искам да ми благодаря на тях. Многократно съм го правил. След като приключи абсолютно всичко, когато овладеем цялата ситуация и се преберем кой откъде е, както се казва, тогава те знаят много добре. Аз ги каня всички в Министерството. Там им благодарим официално. Да, и в момента са тук и помагат. Предполагам, че днес при монтирането на, при започването, поставянето, монтажа, връзването на фургоните, също ще има от тях, които ще оказват съдействие, тъй като ще има работа за всички, според мен. Ако може ли само да намерите причините за пожарите и ще тръгнете ли в тази посока? Надявам се, че ще успеем, но палежите реално са едно от най-трудно доказуемите престъпления по наказателния кодекс. Това мисля, че хората, които се занимават с разследване, би следвало да го знаят. Няколко пъти казах, най-важното е да овладеем ситуацията, да приключи всичко, като това не означава, че и към момента не се работи чисто процесуално. Работи се, има образовано производство. Надявам се, че ще стигнем до някъде. Най-малкото трябва да имаме, ще стигнем и ще имаме насока откъде и как се е случило това нещо, но лично мое мнение е, че това е отново деяние по непредпазливост. Дали е небрежност, дали е самонадеяност, това е друг въпрос. Искам да питам това днес с фургоните, с кучета към хората. Трябва ли да сложи вече финал на всички сувалки, в известна степен спекулация? Ама аз не знам защо тръгна да се говори в посока на фургони. Казах ви, за да започне пристигането на тези фургони, трябва всичко логистично да е подготвено. Това трябват няколко дни, отделно от което ние трябва да сме сигурни, че всичко покрай селото е спокойно, цялата ситуация. Няма как да докараме фургоните, да настаним хората и да се наложи след това пак да ги евакуираме. Така че наистина се спекулира по темата. Аз обещах и считам, че МВР ще се погрижи за хората и до края на деня ще има такива, които ще са вече в фургоните с абсолютно всички комуникации. И да има подадени заявления, защото иначе няма откъде да разберем по медиите. И накрая, след като благодарихме на всички, които помагат, мен ми се ще да отбележим перфектния труд на българските пожарникари. Те видяхте, вчера имаха празник и видяхте по какъв начин отбелязаха своя празник. Така че перфектна работа на българските пожарникари. Те има места, на които само те влизат. Никой друг не може да влезе там и то пак по много съображения. Само те влизат. Но когато приключим работа на пожарникарите, също ще им окажем благодарността, която трябва. Момент нещо, което е много важно. Разпоредил съм на всички, които се занимават днес с фургоните, да се работи физически, да се поставят фургоните и да се връзват комуникациите. Оттам нататък е всичко документално. Подаване на молби, искания за партиди, за ток, за води. Искам хората да имат фургона с тока, с водата, а документите нека се движат, ако ще е месец.